на няколко въпроса. Може би е време точно сега. Отговорът всеки сам за себе си трябва да намери, защото най-правилно е така. Къде наистина се намираш? Всъщност кой си ти? Едно тяло ли си или си нещо по-велико ти? Защо си тук точно в тези времена? Каква е истината за това място, което всички наричат с име Земя? Толкова много въпроси на мозъка, никак няма да му хареса това. Той не обича промяна, не иска истина, така добре е научен да си живее в лъжа. Какво си ти? Едно име, един образ или си 10 цифри, събрани в ред? Може пък ти да си цяла уникална вселена, душа родена от любовта още преди векове. Какво имаш, какво притежаваш? Къща, злато, пари и кола. Както ги имаш, може още след миг да ги нямаш. Знаеш, че е точно така. Толкова много въпроси на мозъка, никак няма да му хареса това. Той не обича промяна, не иска истина, така добре е научен да си живее в лъжа. Кой ти каза, че твоя дом е земята? Дали наистина е така? Може пък и това да не е истина, може да е просто за някой поредна удобна лъжа. Ами ако това, което нарича живот, е просто добре режисиран филм, в който главната роля играеш ти, може би е така, може би е възможно, нали? Толкова много въпроси на мозъкът, никак няма да му хареса това. Той не обича промяна, не иска истина, така добре е научен да си живее. Ами, ако всичко е така, тогава за какво точно носиш вина? Защо да мислиш, че си наказан или че е грешна твоята душа? И за любовта, кой ти каза, че тя носи само болка тъга? Кой иска да вярваш в това? Умът ли? Той е възпитан да живее в страх, съмнение и лъжа. Толкова много въпроси на мозъкът, никак няма да му хареса това. Той не обича промяна, не иска истина, така добре е научен да си живее. Всеки отговор идва тогава, когато си готов за него ти. Всяка една промяна се случва, когато времето е дошло, а не тогава, когато искаш ти. Понякога човек си мисли, че е готов, друг път казва, нека не е точно сега. Един казва дъжд на земята и трябва, а друг в същото време точно сега ли дъжд заваля. Толкова много въпроси на мозъкът, никак няма да му хареса това. Той не обича промяна, не иска истина, така добре е научен да си живее в лъжа. Добре, че всичко следва вселенските закони, добре, че е така, добре, че всяка клечка не се запълва. Помисли и ще видиш, че е точно така. За някой от вас може да са интересни тези въпроси, които чува сега. За друг може да е пълна глупост това. Всеки сам избира и най-правилно е така. Толкова много въпроси на мозъкът, никак няма да му хареса това.